Добър вечер и честит празник от мен. Благодаря на Обществения съвет на Българското национално радио за това отличие. Каузата на Радио София наистина е да е близо до хората, до всеки един човек. Затова тази награда има изключително важно значение за мен. Благодаря на колегите за тяхната упорита работа, за това, че стояха професионално и отговорно в ефир, въпреки всичко. На приятелите благодаря за доверието и подкрепата. На останалите насочете енергията си в градивна посока, така както правим ние от Радио София. Веднага искам да кажа, че част от наградата, която има и финансова стойност, ще дарим. На кого и кога? Слушайте Радио София. Сигурно няма да е излишно, ако все пак се похваля от името на всички колеги, всички, които момчета и момичета, които работят в Българското национално радио. Поредният 81-ви рожден ден посрещаме изправени, с дигнат поглед нагоре, доволни от това, което вършим, удовлетворени от това, за което мечтаем и сигурни в това, което искаме да постигнем. Разчитайте на нас, така както ние разчитаме на вашата обич и вашите чувства към Българското национално радио. Победител е Оркестър за народна музика на Българското национално радио. Не ме четете. Наричат ги оркестър от солисти или симфониците на народната ни музика. Заради виртуозната техника и завидното майсторство се предпочитат като елитен състав от всички фолклорни изпълнители, композитори и аранжори. Различен с класа и стил в изпълнението на автентични и обработени пиеси от всички етнографски области на България, търсещ нови форми за популяризиране и разкриване богатството на българския музикален фолклор. Това е оркестърът за народна музика на Българското национално радио. Много съм щастлив. Изключително съм щастлив. Аз съм горд да дирижирам най-прекрасните музиканти на България. Ето това е оркестърът за народна музика на Българското национално радио. Благодаря ви, колеги, на всички вас, благодаря на ръководството, благодаря на музикална къща БНР, благодаря на всички колеги, журналисти, музикални редактори, които ни отразяват вярно, на време и точно. Благодаря на всички екипи, с които работиме, на Ваня Монева, която е музикален продуцент, народна музика. И искам да кажа, че това е награда за фолклора, това е награда за паметта на нашите предци, защото това е нещото, което ще ни запази винаги българи. Винаги!